Партньорството между Microsoft и Хасковската професионална гимназия по дървообработване продължава от около 7 години. Сега със средства по европейски проект 20-дневно обучение за надграждане на знанията получиха 7 учители на гимназията по 4 модула. Microsoft Windows 2008, това е серверната операционна система на Microsoft, SQL Server 2008 за бази данни, HTML5, най-новата имплементация на езика, на който фактически са написани всички уеб страници, таблици, форми и така нататък. И .NET, езика за програмиране на Microsoft, който се по-масово се използва вече в IT индустрията. С европейски средства е създаден и образователен парк с 15 работни места. Закупена е техника, с която могат да се направят виртуални машини и да се създадат различни казуси. Възпитаниците на Хасковското училище ще имат възможност да видят и реалната работна обстановка в компютърния гигант. А интересът от страна на младите хора е изключително голям. Сега втория срок започваме обучение на самите ученици, които след приключване на проекта ще държат изпит в Америка, нали, чрез интернет, издържалите ще им издаваме сертификат по съответното направление. Мисля, че интересът е много голям. От страна на Microsoft България също се наблюдава интерес към младите кадри, а само в България има нужда от близо 18 000 IT специалисти. В момента програмиране се преподава в 9 гимназии в страната. Ами, нека го кажем, че има глад на всички нива. Има глад както за най-високото ниво, менеджерите в сферата на информационните технологии, така и разработчиците, така и архитектите, но и вече по-ниското ниво на сферата на дигиталните компетенции. Умението за използване на информационни технологии е не просто компютър, операционна система, офис пакет, те вече са задължителни, но и по-специфични програми, които управляват бизнеса. За целта възпитаниците на гимназията по дървообработване присъстват и на образователен курс, разделени в 5 групи по 15 човека от януари и февруари. Бъдещите програмисти от 8 и 9 клас ще бъдат обучавани в рамките на 72 часа, а тези от 12 клас 62.